Бясната динамика на делника принуди съвременния човек да търси все по-далечни и диви, съхранени от набезите на цивилизацията, места за осамотение. Да избират дестинации с девствена природа, чиста вода и храна, любезни и усмихнати домакини. Така се превърнахме в следотърсачи на нови и непознати културни съкровища. Със своите 17500 острова, красива природа и интересна култура, Индонезия напълно отговаря на всички тези изисквания. В последните години тя се оказа все по-предпочитана и изключително търсена екзотична дестинация, въпреки голямата и отдалеченост от Европа. Така смята посланичката на Индонезия у нас, мадам Астари Рашид. Тя е отскоро у нас, но смята, че храната е един от начините да сближиш народи с напълно различни култури, каквито са българският и индонезийският. Моята страна представя тук своята кулинария и различни видове лакомства, типични за Индонезия. Показваме различни ястия с жълт индонезийски ориз, стелешко месо. Имаме различни видове снаксове и типични наши сладки изделия, като зелена палачинка дадар гулу и солена палачинка с пилешко месо. Бих искала да добавя, че сме изключително щастливи да представяме нашата кухня, защото вярваме, че чрез храната и националните особености на всяка кухня можем да покажем най-добре една държава и да привлечем вниманието на нашите гости. И винаги като ме питат дали ми харесва в България, се сещам за храната, защото изключително много ми харесва българската кухня. В земите на Индонезия, които са пръснати между Индийския и Тихия океан, витае невероятен и екзотичен свят, в който са събрани могъщи вулкани, гъсти екваториални гори и множество култури. В тази странна островна държава има 128 действащи вулкана, което е повече от където и да е по света. Най-големият от островите е Ява, а остров Бали е станал символ на екзотика, сборен пункт на йоги, шамани и лечители, трептящ във вибрациите на любовта. Основната храна на индонезийците е оризът. Местните жители смятат тази култура за храна на боговете и дори на държавния герб на страната са изобразени оризови класове. Най-популярното ястие е наси горенг, пържен ориз.
Яде се буквално за закуска, обяд и за вечеря. Уризът е и десертът за всяка церемония. Обсипват с него новобрачните, които пък си похапват от него, докато се кълнат във вечна любов и вярност. Ястията се поднасят в бананови листа и се загребват задължително с дясната ръка. Други популярни съставки в индонезийската кухня са тофуто, сейтан, темпе, кокосови орехи, люти чушлета и фъстъци. Той започва с топля вода в тиган, слага готови подобни слизки чесън и мъничко пепер, червен пепер, червена чушка, а това са сушените скариди, които също по този начин слага във водата. Около 10 на минути трябва на тези продукти да заврът. След като премине процеса на заваряване, той слага и вече препържените фъстъчки, пържени фъстъци. Изключвате след 10 минути, оставяте го да изсине. И след това го слагате в блендер. След като мине през блендер, тази смес отива отново в тигана. Слагаме мъничко захар и естествено сол. И това е офсет. Изключително важно уточнение. Ябълков офсет. И така, 4 до 5 минути минава тази смес. Термична обработка. Отнемате от тигана и оставяте да изстине. Това е нещо като дрес за нашата салата. През това време, докато изсива, започва нарязването на продуктите за салатата. Имаме свежо сварено яйце и малко варен картоф, малко краставичка за цвят и тофу, пържено тофу. Малко щипка зелена свежа салата, малко зеле и цветовете на пролета ще бъдат само след малко довършени с свежи оранжев цвят на моркова. Получава се една изключително интересна пролетна палитра и ето виждате как буквално за секунди имаме една много подредена салата. Върху тази салата, след като дресинга е изтинал, просто заливате. Украсявате по вкус и преди да започне консумацията, поставяте отгоре акцентът, който е чипс от ядки. Дами и господи, тяхте буквално за секунди една много добре подредена салата, индонезийски стил, където основният вкус ще дойде в дресинга. Сред местните блюда най-популярното е сате. Шишчета на дървени клечки, които се приготвят от пиле, риба, скариди, телешко или свинско месо в различни маринати и сосове, от които най-традиционния е фъстъченият. Струва си да опитате и пилешки дропчета по-индонезийски. Други популярни ястия са пърженото пиле или риба, запечени в бананов лист. Към всички блюда задължително се поднася самбал – лют сос от червено чили. Ако градусът на лютото е прекалено висок за европейците, то манджата се консумира с кокосово мляко, захарен сироп с чукан лед и зранца, напитка от сока на захарна тръстика или джинджифилов чай. В Индонезия са влюбени също така и в кокосовото мляко. То е навсякъде, от напитките и сосовете до ориза. Жените пък не започват да готвят без куркума, дафинов лист, звезден анасон, джинджифил, кардамон, лимонова трева, фъстъци, сушени аншоа и едри скариди. Шеф Прасио, той ще ни демонстрира как се приготвя жълт индонезийски ориз. Естествено, за целта ще ни трябва ориз. След като го измием, оставяме го да почине и подготвяме тигана. Използваме мляко, кокосово мляко, за да придобием този слънчев жълт цвят.
куркума, малко пиене на трева, много интересна подправка, може би прилича на дъфинов лист. Малко лайм, който добавяме към тези подправки. Естествено, докато те се стоплят, интензивно разбъркваме и добавяме сол. За около 5 минути оставяте тази смес да може изцяло да се хомогенизира и след това пристъпваме към поставянето на вече подготвения и измит и сушен рис. И така оставяме точно тази заготовка за около 15 минути, за да може ориза да поеме точно толкова колкото му трябва. Този подготвен ориз влиза в съдът за готвене на пара. 40 минути се оставя на слаб, нежен огън, за да може оризът да набъбне и да придобие ето този вид, който сега шеф Прасти още ни покаже. Ето това, което виждате, е финалният резултат. Можете да използвате формичка под формата на конус, която форма ще даде оригинален изглед на вашата храна. След тази оризова жълта кула, за гарнитура поставяме млетото яйца, което е под формата на такива интересни тенкилетнички, варено телешко месо и след това леко запържено, съвсем леко запържено. И това са хрупкави соеви зърна. Много нежен крисп, пържен тромит лук. Съвсем мъничко червена чушка, за да придобие това ястие своят колор. В тази чиния на шеф Прастио се получи една интересна, слънчева, мога вече да нарека лятна палитра, жълто рис. Тъй като аз имам артистично минало, аз съм артист и се занимавам с изкуство в Индонезия, мисля, че това е начинът, по който най-добре мога да представя своята държава. Чрез изкуствата, но също така смятам да наблегнем и на туризма, и на инвестициите в Индонезия, и на развитието на икономическите отношения между двете държави. За българите режимът на посещение в Индонезия е безвизов, в рамките на 30 дни. За индонезийците, които искат да посещават България, нещата вече са малко по-различни. Точно визовият режим беше едно от нещата, които бяха обсъдени по време на визитата на вашия външен министър Даниел Митов в Индонезия. Бих искала да добавя, че също така е много важно България да покаже своята кухня и своята култура в Индонезия, тъй като е уникална и самобитна страна. Затова е важно да имаме културен обмен и е важно да се задълбочат връзките между двете страни. През последното десетилетие стотици сватбени двойки избраха Индонезия и остров Бали като перфектно място за тяхната сватбена церемония и сватбено пътешествие. Истината е, че стотиците индонезийски острови имат много специална атмосфера. Дружелюбните хора, природните забележителности и разнообразието от неща, които могат да се видят, това са част от факторите, които правят островите толкова специални. Тюркоазено-сините води около белите плажове на островите са идеално място за гмуркане. Гъстите джунгли, пълни с маймуни и скритите каменни храмове, пък зуват изследователите. Всичко това прави от островите на Индонезия толкова любимо място, както за пътешествениците, така и за тези, които просто имат нужда от малко почивка.